В 9-ти клас трите момичета Ралица, Йоана и Перла бяха неразделни. Всеки ден минаваше в смях, тайни и малки пакости. Йоана винаги беше най-буйната и различната от трите. Тя излизаше от час, за да търси Георги от 11-ти клас, правеше рискови неща без да мисли и никога не се отказваше от това, което иска. Георги, красив и забавен, често се промъкваше в техния клас, за да я подразни, а тя уж не му обръщаше внимание, но всички знаеха колко силно го харесва. А Ралица, високата и мълчалива със зелените очи, беше противоположност на Йоана, спокойна, наивна и често замислена. Перла, любопитната, винаги знаеща всичко и даваща идеи. Тя се вълнуваше от всяка дреболия и често въвличаше другите в нови приключения. Само когато срещаше погледа на Валю от нейния клас, замълчаваше, там думите вече не бяха нужни. Годините минаваха, момичетата растяха, но приятелството им оставаше същото, а любовната история на Йоана и Георги се оказа повече от ученическа тръпка. Те преминаха заедно през всички препятствия, смях и сълзи, и няколко години по-късно се ожениха,